Здравейте! Вече сме наживо в Zoom и в Facebook. Здравейте отново за четвърти или пети път днес. Виждам, че имаме десетки последователи в Zoom, както и във Facebook. Надявам се, милиони вече да ни гледат отново. Най-малко милиони. От презентацията, която ще стартира след около 2 минути, ще разберете как да подготвите вашето успешно портфолио. Нашата колежка Петя Ламбова ще ви разкаже на български основните изисквания и как да се подготвите като успешен кандидат, след което ще даде думата на господин Андрея Поци, който също ще ви разкаже неговите впечатления и препоръки. Накрая на техните презентации отново ще имаме, както обичайно, сесия с въпроси и отговори. Молбата ни е отново в чат секцията, когато сте зрител през Zoom, да задавате вашите въпроси. Ето, сега ще ви активирам, за да виждате чат бутона всички, да ви е по-удобно. Тези от вас, които ни гледат на живо във Facebook, могат да задават въпросите си като коментари под видеото. Здравейте, Надежда! Още и 31... Oh, one more minute. Can I give one more minute to attendees? I think we are ready. If you are ready, Петя, да стане. I am ready. Здравейте от мен и благодаря за това, че отделихте от времето си, за да присъствате на нашата презентация съвместно с Андрея. Времето е чудесно и наистина оценяваме това, че сте заедно с нас. Решихме да направим тази презентация от помощ на всички кандидати, които мислят да се обучават в дизайн програма или по-скоро дизайн ориентирана програма, каквито са моден, интериорен, продуктов дизайн, транспортен дизайн, графичен и всякакви други програми, свързани с изкуство, за които е необходимо да подготвят портфолио. Още от началото искам да ви информирам, че тази презентация главно е предназначена за кандидат-бакалаври, тъй като често се случва в работата ни да помагаме точно на такива кандидати, които идват от различни училища, като математическа гимназия, езикова гимназия и нямат предходен опит в рисуването или в дизайна като цяло и срещат затруднения с това как да направят своето портфолио. Затова, тъй като аз работя в Skylines от 11 години и това е моето призвание тук, да работя точно с такива кандидати. Вярвам, че това, което ще споделя с вас в тази презентация, ще ви успокои, ще ви даде увереност, че въпреки това, че нямате предходни познания или не сте сигурни в своята креативност и опит, все пак може да представите едно добро портфолио. Защо правя съвместно с Андрея? Андрея, както може би видяхте в предходната презентация, е представител на Институт Европео ди Дизайн и всъщност той е регионален менеджер за Европа. През него минават всички документи на кандидати, които искат да започнат своето обучение в програмите на института. Така че той със сигурност знае какво предлагат учениците и какво търси академията като цяло. При нас какво се случва в работния процес, когато кандидат
иска да го консултираме. Всъщност разглеждаме заедно всички възможни програми, които съществуват в нашите партньорски институции. Разглеждаме в детайли какво се включва в обучението, какви са перспективите за професионална реализация, за да сме сигурни, че това е всъщност нещото, което наистина кандидата търси и иска. След това започваме подготовката на документите и основни два елемента от тази подготовка са портфолиото и мотивационното писмо. Това е нещо, с което ние можем да помогнем при нужда. Подготвила съм една кратка презентация, за да дадем основни детайли, какво е хубаво да има едно портфолио, като това не значи, че задължително трябва да присъства във вашето, тъй като портфолиото е креативната част от вашата кандидатура и вие имате пълната свобода да представите себе си по различен и интересен начин, с условието, че наистина някои неща е желателно да присъстват, за да бъде по-завършена кандидатурата. Така че започваме с портфолиото. Портфолиото има няколко основни елементи, за които е желателно да внимаваме. Това е заглавната страница от вашето портфолио, в която трябва да има вашето име и програмата, за която кандидатствате. След това може да имате кратко представяне за себе си. Желателно е това да бъде със снимка, но не е наложително. Вие имате цялата свобода да решите дали искате или не искате такава страница изобщо да съществува във вашето портфолио. Но защо казваме със снимка? Когато изпратим пакета с документи към избраната образователна институция, те вече ще имат информация за вас от академичната справка, която прилагате, така че ще знаят как се справяте академично с трудностите в училище и всички предмети. След това ще прочитат вашето мотивационно писмо и ще разберат за желанието ви да учите съответната програма и за това защо сте избрали този университет или академия. Портфолиото с проекти, които прилагате, пък ще даде информация за вашето усещане за изкуство и дизайн. А когато сложим и снимка, вече цялостната картина се затваря и те сякаш ви познават. Това ви прави по-близки като кандидат към академията, така че ви съветваме, ако имате желание, да не се притеснявате да го направите. Когато слагате такава снимка или такава секция от вашето портфолио, може с няколко думи да опишете себе си и какво ви прави различни от другите кандидати. След това вече идва същинската част на портфолиото и ако сте решили да приложите различни проекти, тъй като има различни сфери от изкуството, от които вие се интересувате, ви съветваме винаги да започвате с тази, която се отнася до програмата, за която кандидатствате. След това всички остане. Портфолиото трябва да завърши с последна страница, в която да приложите своите контакти, било то телефон или имейл. По този начин изглежда се едно давате на някой своята визитна картичка и в началото пише: здравейте, аз се казвам еди си как и искам да кандидатствам за тази програма. Ако имате желание да ме приемете, това са моите контакти. Заглавната страница може да бъде по различни начини представена и в този слайд всъщност показвам част от портфолиа на наши успешни кандидати, които някои от тях дори вече завършват своето обучение. Те включват и частта със снимката, както и това кратко представяне, за което ви казах. Не знам дали виждате курсора на мишката. Еми записа графичен дизайн, Ники завършва вече транспортен дизайн, Силва и Симона също в момента приключват своето обучение, но по този начин, когато представите своето портфолио, наистина се задава една привършеност на вашата кандидатура.
Така че наистина ви съветваме да го приложите, като има различни начини. Тези всички визии са от онлайн портфолио. Проектите. Ще мина през проектите по програми, които може да изучавате. Казахме още в началото, че това е портфолио презентация за хора, които нямат, може би, толкова добри познания в сферата, не знаят добре да рисуват или просто се притесняват да покажат своите проекти, така че в програмите, свързани с дизайн, интериорен, продуктов и транспортен дизайн, може да приложите свои лични проекти, които са направени на ръка. Това винаги е много харесвано от институциите, защото отново показва по различен начин вашата креативност. Когато прилагате такива проекти, не трябва да се притеснявате съответно дали е безопасно направен проекта. В случая с тази лампа никой няма да гледа дали хартията ще се запали от нагорещената крушка или не. Просто искат да видят вашата идея за дизайн на съответен продукт или интериор. Може да използвате и различни приложения, платформи, с които да направите своето портфолио, ако не можете да скицирате. По този начин може да се види идеята ви за интериорен или за продуктов дизайн. Когато правите нещо такова, става ясно вие от какъв дизайн по-скоро се интересувате, какви са стиловете, които харесвате и формите. Другото нещо, което много се харесва, са така наречените mood boards, което представлява колажи, различни изображения, които вие сами избирате да направите и е важно в тях да включите ключови думи. Тези ключови думи помагат гледащия да разбере идеята зад колажа. Ключовите думи могат да бъдат свързани с цветовете, формите, усещанията, стиловете, емоциите, които влагате в този колаж, както и да направите проучване за бъдещи тенденции в интериорния или в продуктовия дизайн. Нещо, което аз лично проверих тази седмица, беше тенденциите в интериорния дизайн, повлияни от ситуацията, която имахме тази година, свързана с COVID и за това, че общите пространства, като големи помещения, тераси, вече не са толкова актуални, а всъщност става пренареждането на дома, така че да бъде функционален от гледна точка да бъде все още дом, където живеете и се чувствате уютно, но и в случай, когато го използвате за офис пространство, тогава влизат новите решения. Това са различни прегради, вертикални и хоризонтални, различни осветления и така нататък. Другото нещо, което все пак съветваме да приложите, е някакъв тип проекти, които вие сте направили на ръка. Било то скици, било то някакви проекти от различни материали. Ето тук примерно се вижда във връзка с транспортен дизайн от глина. Може да направите снимки на бижута, които примерно харесвате, или различни проекти от типа do it yourself. По този начин наистина се вижда интереса ви и вашето мнение за самия продукт и как вие може да го реализирате. За програмите с моден дизайн, което са мода, стилистика и комуникации в модата, отново обръщам внимание на moodboard-ите или колажите.
Тук този първия колаж всъщност е, неговата идея е за дивото и кандидата е приложил различни изображения в тази връзка и асоциацията му от интернет, какво свързва с дивото. След това показва своето креативно решение във връзка с модата и този въпросен колаж. На следващия слайд, на следващия проект всъщност е вдъхновен от архитектурата и нейното приложение в модата. И на третия вълните и преобладаващ синьо-зелен цвят и отново решението за модата. Вдъхновение може да намерите навсякъде, както видяхме и в предишния слайд, архитектура и мода първоначално нямат много общи черти, но пък за проверяващия винаги е интересно да разбере вашето вдъхновение. Ето отново тук може да видите спортната серия на BMW и решението в модата, повлияно точно от този автомобил. Когато правите портфолио, свързано с модата, може да приложите информация за текстила, който искате да направите дадена дреха или аксесуар, цветовете, в които си я представяте, или отново с тенденциите, които се очаква да бъдат през следващия сезон, както и различни техники, за да постигнете вашия проект. В модата също част има и комуникацията, или това е всъщност мястото, където може да направите своето модно списание, така да кажем, ако имате затруднения с това да направите перфектния модел на ръка. Наши кандидати правят точно това с различни изображения от интернет, могат да ги съчетаят едно с друго и отново да кажат, ето това е нашия вариант за вечерно облекло, за бал, за всекидневно, ежедневни дрехи или, както виждате долу, нашата кандидатка е направила този колаж, това всъщност в ляво е тя, а в дясно е нейна рисунка. Тук интересното е, че рисунката е направена изцяло с грим. Няма моливи, няма бои и е вдъхновена от жените в изтока с тяхната сила, въпреки невъзможността да изразят себе си чрез облеклото. Те могат да го направят чрез лицето си. Второто изображение е вдъхновено от Кристина Агилера в филма Бурлеск и третото е нейния вечерен грим. Така че чувствайте се свободни да използвате различни начини, с които да представите себе си креативно и различно. Това е нещото, което се харесва. Визуален дизайн, графика, анимация, фотография. В тези програми искат хората да видят вашите способности да работите с различни изображения. Така че колкото повече колажи направите, толкова по-добре. Кръщавайте ги, давайте информация откъде идва вдъхновението ви за тях. Ето примерно на този, който е по средата с сградата. Това е сграда всъщност в центъра на София, а моделите, които са през прозореца, са повлияни от италианското изкуство. Идеята тук е, че в Италия семейството и взаимоотношенията между съседите, особено покрай пандемията тази година, бяха на почет, така че това е изключително адекватен вариант на проект във вашето портфолио. Това, което виждате тук, са проекти на кандидати, които искат да учат анимация. И при тях важното е да развият своя герой.
Така че колкото повече идеи и етапи от развитието покажете, толкова по-добре. Имате цялата свобода да разкажете вие самите за идеята за персонажа, който изпращате за проверка, както и да направите така наречения сториборд, идеята за който е с няколко изображения и кратка информация, да дадете идея за кратко видео, за филм или за цяла продукция. Ако искате да разгледаме заедно още портфолио, тъй като за тези, които показвам, аз съм изискала специално за разрешение от нашите кандидати да бъдат представяни. В нашия офис можем да разгледаме заедно още различни варианти на уебсайтове, PowerPoint презентации или PDF файлове, така че ще се радвам да го направим заедно, като вникнем в детайли за програмата, за която вие искате да кандидатствате. По този начин вие ще може да ми представите нещата, които искате да включите и заедно да направим вашето портфолио и съответно да изберем най-правилната платформа за него. В процеса на кандидатстване ние ще изпратим информация за всяка една институция и нейните изисквания от към портфолиото, така че със сигурност ще знаем, че то отговаря на тях. Имаме предостатъчно време да подготвим едно добро портфолио, както и мотивационното писмо. От тук давам думата на Андрея, за да може той също да ви насочи в това откъде да търсите вдъхновение и какво наистина е важно да обърнете внимание в портфолиото. Така че ще се радвам да работим заедно и сме на среща, ако имате въпроси, на които ние да отговорим. Андрея, it is your turn. Thank you for your support. I will check the questions as well and we will reply to them at the end, if you don't mind. Понеже насподелям екрана си, не мога да видя всички въпроси, така че ще обърнем внимание с Андрея на всички въпроси на края на презентацията. Ще изпратя линк и към възможността да запазите индивидуална среща. Предпочитаме тя да бъде през Skype, не през различните платформи, тъй като по този начин много лесно можем да размениме различни файлове и отново да споделяме екраните си, без да се налага някой да идва до София, тъй като нашия офис е базиран тук, но това не ни спира. Андрея, it's your turn now. Okay. Thank you, Petia. Thank you for the occasion. As I was presented, I'm Andrea Pozzi and I work for ID, Istituto Europeo di Design. I just want to add up some comments and some suggestions that I can that I can gather out from the experience that I managed to have by portfolio reviewing this year. I will share my screen now, and I will just show you some of the visuals that. One second. Okay, perfect. I will be able to show you some of the suggestions I gathered. So let's start from here. I am sure that whenever you have to approach a portfolio making, there's so many different questions, there's so many different options and many different roads you can take that you kind of feel lost or in front of a very complicated labyrinth. Well, the first suggestions I can give is that whenever you are in this state, you should just stop and think of a starting point, and the starting point is
a good starting point is always yourself. So start concentrating on who you are, what you can do, what you've been experiencing so far, what are your inspirations, but also what you would like to do, what you would like to become, and what is your world of reference. And while you think about all of this, well, you should also start making lists of keywords. It seems, it might seem, you know, silly or difficult, or you don't know what to do. But believe me, if you try to do this exercise, and wherever you feel lost in the portfolio making or in any project, you can always come back to this exercise and, you know, re-look at the keywords that you find, and it's going to be very useful to find a specific direction and to solve the doubts that you have in that very moment. So it's very important always when we are in front of a creative project to think about you know, what you're doing, and to find your own DNA. This is crucial. After this, I'm sure that you spend a lot of time researching for powerful images. You are doing well, actually, because images are very important and need to be very specific in a sort of way whenever you're thinking about and talking about a specific topic or specific keywords and so on. But also, my suggestion is that you want to be original. So don't just focus on the online image search, because nowadays it's very easy to find images. You can look in Google Images, you have Instagram, which is super rich. You can look at Pinterest and many other images sources. But you have also to think about that all these options, online options, are working through algorithms. And it's algorithms that most of other students and other people are using. So it's very likely that you come up with an image source, image, you know, library that is quite similar one to the other. So a very good way of being original is actually research in the analog world. So go back and take pictures, you know, go to the libraries and search in books, in magazines, in posters that you can find around in the cities, or, you know, architecture, music videos, anything that inspires you and that belongs to your world of reference, it's good. Okay, so try to take inspiration and to track your images not just from online searching, but also from the world that surrounds you, the physical world that surrounds you. This is gonna help you very much in making your portfolio very original. Okay, and another thing, of course, the majority of the portfolios, or, well, at least I can speak out from my experience, because we require digital portfolio, especially these days. It's going to be more useful. So try to research in the analog world, take inspiration from the physical world that surrounds you, but then also transform these images in a digital format. You have many different ways of doing that. You can really, you know, use many, many different tools, and it's super easy. There's a lot of apps that would help you in this sense. So this is something that I would really recommend: research analog and think digital. So this is important. And this is an example of how you can transform your analogical images, even, you know, maybe some of your own sketches or
research into digital, into a digital image. You can just take them all, pin them on the wall, and very easily take a picture. So this is a very powerful way and simple, you know, let's say this is a very simple way to conceive a powerful image. So you can do it. It's very easy, and try to look at creativity also through this process. Once again, there's another phase that in which you should kind of stop and think. Well, first of all, analysis of what you're doing, it's very important, starting from the type of portfolio that you should create. For example, look at the university you're applying to and check out the requirements, the specific requirements that they have, because it's very unlikely that all universities would require the same things from you. So it's possible that you have to adapt the portfolio depending from which universities you're applying to, for regulations or simple questions that they're asking, or different typology of works that they want you to present. And also synthesis. Synthesis is crucial, because you can convey a concept, or you can show a powerful project with the, you know, with the right images. You don't need nothing more and nothing less. So avoid sending 100 different slides of the same concept or a very similar concept. Just choose the one that best represents the idea and go for that. So don't be too long, because of course a portfolio might, you know, should be also quick in reading and fast and original in this sense. Also, a very good way of making your works, you know, shine in a professional way is to find the layout. So a good layout could be, you, if you remember the example that we just saw of the pictures stuck on the wall with some scotch tape, that's a perfect layout, for example. That could be a very simple one. Otherwise, you can, you know, if you're struggling, or if you don't have much experience, you don't feel comfortable in creating your own, there are online sources of possible layouts that you can go and search for. This is, for example, Canva. So go for it. There's no particular, wrong in using already made layout, but it's gonna be working very well on your portfolio and on your professional approach to the portfolio. Find the title, okay? Whenever you are you are making a portfolio, you are telling a story. You're telling your story, actually. And the story is more powerful. Actually, it becomes powerful when it has an interesting title. So find the layout and find the title for your presentation. It's crucial. It makes it a lot more interesting. And of course, you should find the best techniques, the best representation for you, though. There is no best representation in absolute terms, okay? Again, we go back at the very beginning when I told you and I suggested you to think about who you are and what are the techniques that best represent you, and the ones that, you know, you feel most comfortable with. So if you like to use your pencil and to draw, just go for that. There's no reason to find anything more complicated or new or anything. If it doesn't represent you, just
don't use it. On the contrary, if you're more digital than analog and you think that, you know, Photoshop or videos or any other techniques is the best representation of who you are and who and that makes you comfortable using, then go for that. But there, remember, there is no perfect representation tool or representation technique in absolute terms. So it always related to who you are and what you can do at best. And those, for example, are other you know, those are other examples. You can use a pad, or you can use analogical paintings. And this is coming back to the synthesis. This is some examples of how you can arrive to put together a lot of images in a very limited space. So, you know, you could group them together by meaning or by color or by concept in general. So to make the right selection, it's important respect to the story that you want to tell, okay? And this is another example. It's again very simple. There's a layout, there's all the elements, there's a very strict selection, there's a sort of coherence, visual coherence. There's an analog research and the digitalization. It's very simple, so it's something that tells me a lot more than what the single elements can tell by themselves. You know, there's a whole story, very simple but very powerful at the same time. And it's not impossible to do. It doesn't require to be super professionist or super skilled in a specific technique in order to arrive to this kind of results. This is interesting, for example. So go for something like that. So be simple in your choices and try to make it powerful and coherent. This is another example, transportation design, for example. So you can gather images of your inspiration. This is a story, actually. It starts from the inspiration, from the world of reference, and then as the visuals go from left to right, you arrive at the final product with the indications of technical details, specific elements, materials, and such. So this is a whole story just in one slide. And again, it's very simple to arrive at this point because any of the techniques or the elements that are used in these slides, it's possible to arrive without a great experience or a huge experience in arts and design. So concentrate on these elements if you want to make your a powerful effect, make an impression to the people who are selecting your portfolio. And those are other examples of what you can do. So you can sketch, you can do interiors or products, you can really work around in many different ways, also depending on the typology, of course, that you're applying to. And again, check also the regulations and the requirements that each university is asking for, because this is the main goal, I would say. Just to make it, to wrap up all everything I've said up until now. So whenever you're approaching a portfolio, first of all, stop and think about who you are and who is your world of reference and what you can do. What are the skills that you master already or what you're good at in this sense? With the analysis of this
of this world of reference, you can create your own vision and what you want to do. You can do that by creating keywords. It's very important. Make the right selection. So find the best representation techniques, find the best images, look for the most original images, look for coherence, and then make the selection and check that everything is in line of, you know, what I just, you know, with all the previous steps. And I think, you know, I have tried to be very concise. I think we reached, let's say, the end of my suggestions. So if you have some questions that we want us to answer, it would be super, we would be super happy to answer. So there was just one question, Andrea, if a student can put in the portfolio a cloth or dresses, clothes inspired from DIY projects. From, sorry? Do-it-yourself project. Oh, okay. Yes. Well, let's say that it's fine. What you should do, it's still, you know, you can apply the same reasoning also to this idea. What is interesting though, and I hope it was clear enough, whenever you want to show your own creation, never just show the final result, okay? Show the process. It's always super interesting because what it really catches the attention of who's reviewing the portfolio is understanding the reasons that stands behind your choices. Because it's not just a question of good choices, good color matches and such. Of course, it's important, but I mean, there should always be a reasoning behind that. So start from the images selection, from what, why did you arrive to that final outcome? What are the drives, you know, what are the drivers that brought you there? What is the reasoning? And try to show that process. It's super interesting. Ще се радваме да получим още въпроси. Ако имате, можете да вдигнете ръка, за да дадем достъп до вашите микрофони, ако не искате да пишете в чата. Няма повече въпроси. Изпратили сме линк към следващата презентация на LinguaViva и съветваме всички, които се интересуват от бакалавърска програма, която изисква изпит за прием, да посетят презентацията, тъй като самото училище провежда подготвителни курсове, дава насоки за това как да се подготвите и какво представляват самите изпити. Виждаме още един въпрос. How many projects should we put in the portfolio? Andrea, would you like to reply to this question? Or... Sure. Let's say that you have to check several things in order to answer these questions. There's not one valid answer for all the portfolio and for all the cases. First of all, well, mainly we talked about the portfolios that are good for undergraduate programs, right? So you have to check, first of all, the kind of program that you are applying to, because I would say if you're applying for a master program, then you should go for few projects at least, not just limit yourself at one project, because you want to show off what you can do. Otherwise, while you're applying for a bachelor program, for example, for us, it could also, you know, it's interesting to see one project, even we do not require for more,
but it has to be, again, really, you have to go deep in the analysis and in showing us all the process. So as many details you can add to the project of your portfolio, it's important. But then again, it's always the same suggestion. Check first every university's requirements, because some university might require for you to present 1, 2, 3 or that many projects. So once you have the specific details, respect that. If the decision is your own, don't repeat yourself. So it's not interesting to see 10 projects that are all about the same aspect or all about the same thing. Again, just go for one, go for two, but show us more and more in detail how you manage to manipulate and to manage the project. So this is the interesting part. Quality rather than quantity. I hope it was clear. I will just add something on that. Също така обръщайте внимание, когато правите своето портфолио и прилагате изображенията в него, как се отваря самия файл, ако е на PDF формата, тъй като колкото по-високо качество е самата снимка, която прилагате в портфолиото, толкова по-трудно и толкова по-тежък става самия файл. Това затруднява и гледащия, проверяващия портфолиото, тъй като зареждането на всички изображения отнема време. Дори портфолиото ви да бъде брилянтно от към изпълнение с проекти и всички ключови елементи, които споменахме на тази презентация, ако то е тежко и представлява трудност на проверяващия да го види, по-скоро няма да бъде така високо оценено. Така че не слагайте прекалено много детайли, но отново ние за това сме тук, за да можем заедно да разгледаме всички варианти, които най-много ще подхождат на вашата персоналност, за програмата, за която кандидатствате. Също друго нещо, което съветваме преди да изпратим документите за кандидатстване към избраната институция, изпратете ги към нас, изпратете ги към най-добрите си приятели, за да могат да бъдат отварени от различни компютри и всеки има поглед, свой личен поглед върху нещата, така че ще може да ви даде обратна връзка, дали всичко е лесно за четене, дали всичко се отваря както трябва. Но да, направете по този начин, не слагайте най-добрите изображения, за да не затрудняваме отварянето на файла. Както Андрея каза, колкото по-интересни стъпки покажете, толкова по-добре, а не много еднотипни изображения. Андрея, am I right? Yeah. Nothing to add to that. So I believe we are done. All other questions we can reply through email. Можете, както казахме, да направите своите индивидуални срещи чрез линка, който изпратихме, и се надяваме за вас да представлява интерес и следващата презентация на LinguaViva. Благодарим ви за отделеното време. Ще се радваме да ви видим скоро. Thank you so much. Thank you, Andrea. It was great support. Thank you. Good luck.